Ако си тинейджър, залепен за телефона си, трябва да чуеш това. Стресът от социалните медии е реален, но същото важи и за приятелите в реалния живот. Нека си поговорим за това, как да заменим тревожността с истински смях. Всички обичаме доброто меме или танцово предизвикателство, но понякога социалните медии са по-скоро стресиращи, отколкото забавни. Започваш да сравняваш живота си с този на другите и бум, моментална тревога. Но ето какво е положението. Когато излизаш с приятели в реалния живот, не ти трябват филтри или редакции. Истински смях, истински разговори и нула натиск да бъдеш перфектен. Така че следващия път, когато TikTok те стресира, натисни пауза. Пиши на приятел, срещнете се и създайте истински спомени. Защото, честно казано, най-добрите моменти не са в твоя фид, те се случват точно пред теб.